И така, здравейте отново. Намираме се на връх Маловица или 20 метра под връх Маловица. Натам са 7-те Рилски езера и прословутия Зелен Рит, където преди няколко години направихме с Снежи едно огромно предизвикателство. Ето я и нея. Така. И искам да споделя с вас кога едно нещо става лесно. Кога едно нещо вече не е трудно за нас. Както знаете, една от главните платформи, една от главните концепции, за които ви разказвам в Защо спрях цигарите и в Анатомия на зависимостите, всъщност е, че проблемите, които имаме, хроничните проблеми, които имаме, те до голяма степен са следствие, те са загнездени някъде в нашето подсъзнание. И реално погледнато, до момента, в който нещо е загнездено и се намира в нашето подсъзнание, до тогава на нашите ни е трудно да се пребориме с него. И единствено, когато един процес, когато едно нещо стане част от нашето подсъзнание, единствено тогава на нас ни става лесно да го практикуваме. По простата причина, защото го правиме автоматично. И идеята на спирането на цигарите е да инсталираме навици, които са обратните, които са в противовес с пушенето, които са на обратната точка на пушенето, които да ни станат лесни, и така по естествен начин ние ще изместиме проблема с пушенето от нашето подсъзнание. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че примерно в момента на мене ми е лесно да спортувам, на мене ми е лесно да обръщам внимание на себе си, вече ми стана дори лесно да се предизвиквам. Защо? Защото изградих навици да правя всички тези неща. Тоест, до голяма степен аз дори ги правя автоматично. И съответно, когато аз имам всички тези автоматични навици, всички тези добри навици съм ги направил автоматични, т.е. лесни за мен, аз съм изместил от моето подсъзнание навика да пуша, да пия, да друсам и да правя като цяло деструктивни неща за мен. Тоест, ако тръгна да ги правя, те ще са ми трудни. Разбирате ли какво искам да кажа? И точно това е ключа. За да направим едно нещо лесно, ние трябва да го вкараме в подсъзнанието. И нещата, които са ни трудни, причината е, защото обратните на тях се намират в нашето подсъзнание. Как се моделира нашето подсъзнание? С повторения. Някои неща можем да ги разбереме единствено, когато ги чуеме от 10 различни места по 10 различни начина. Ще ви кажа пример. Преди години аз за първи път прочетах от Петър Дънов колко е важно да дъвчеме много пъти храната си, да я ослюнчваме. Това го чух, обаче това не означава, че аз промених навика си да ям бързо и несъзнателно. След време прочетах изследвания колко важно е да дъвчеме бавно, да ослюнчваме храната от друго място, защото ензимите разграждат храната. После от друго място чух, че един лекар беше казал, че стомахът ни няма зъби и затова трябва да дъвчеме вместо него храната. Скоро бях на един лагер, където Емил Златев водеше лагера, може да го проверите във Facebook, много известен, интересен човек, от който може да се научи много на тема не само спорт, но на тема здраве като цяло, хранене, режими, метаболизъм, изключително интересни неща. Емил Златев, от него чух колко важно е ние да ослюнчваме нашата храна и да я ядем бавно. И чак след като чух от толкова много места тази информация, чак тогава тази информация влезна в моето подсъзнание и нещо в мен прещряка, и аз я разбрах и започнах да използвам бавното хранене. И точно тук е един от проблемите с цигарите, където си мислиме, че ние като спрем цигарите ще надебелееме. Ами не, ако ние имаме търпението да се храним, да дъвчеме много пъти,
Дори не е нужно да дъвчеме бавно. Да се храниме бавно, да не бързаме докато се храним, да дъвчим много пъти, ние няма как да надебелееме. Ако пиеме достатъчно вода преди хранене, ние няма как да надебелееме. Защо? Защото нашия метаболизъм ще бъде изключително качествен, изключително бърз. На всичкото отгоре ще имаме енергия от правилното хранене да се движиме и няма как просто да се... Значи ние ако имаме търпението и... упоритостта да постигнем съзнателно хранене, ние ще имаме търпението и упоритостта да се движиме и да инсталираме правилни навици. Така че, приятели, за да стане нещо лесно, просто трябва да разберете механизма как да стане това нещо лесно. Да го инсталирате във вашето подсъзнание. Ще е трудно до момента, в който то е в съзнателната част и се чудите и мислите как да го направите. Преди няколко месеца, когато се учих как да правя предни и задни селта, разбрах това от една от инструкторките. Тя самата ми каза, ключа за да направиш задно салто е просто повторение. Скачай, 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 скачай. И аз правих над 1000 салта, за да се науча да правя това, този бекфлип, това задно салто. И после, когато го направих, си дадах сметка наистина, че аз, ако тръгна много да мисля как се прави, не мога да го направя. Но момента, в който вече съм го направил автоматично на подсъзнателна част от мен, тогава нещата стават. И тя ми каза, тя правеше някакви супер странни винтове и минтове и превъртания и прехвърляния. И тя тогава ми каза, аз я питах, ти как го правиш това? Мислиш ли в процеса как ще го направиш, как ще направиш чупките? И тя каза, ами не, аз в процеса, в който почнам да мисля как ще направя тези различни скоци, аз се обърквам и правя грешка и падам. По някой път дори може да се контуза. Просто ключът, дори при гимнастиците, че те до толкова голяма степен са направили нещо подсъзнателно автоматично при тях, че те го правят с лекота. В момента, в който почнат много да го мислят, правят грешка. Изкачването на върхове, това лято си поставих за цел да изкачвам върхове всяка седмица. В някои от седмиците изкачваме по 2 върха и ето сега изкачихме връх Маловица, който не е особено лесен връх за изкачване. Мога да кажа, че го изкачихме лесно. Защо? Защото вече сме направили процеса подсъзнателна част и сме го направили лесен. Поздравявам ви от връх Маловица и продължаваме напред.